тържествува свободната личност. Една империя на изток агонизира. Когато робите в нея не знаят, че са роби. Един е избран да понесе кръста на своя поробен народ. Стига, стой, Левски! Левски, стига! Левски скок. Братя! Да живее България! Ако ние сами не се освободим, то с който ни освободи, той ще и да ни пороби. И не се подлъгвайте, че тези, които държат парите, държат и бъдещето ви, защото тези пари са ги взели от вас, а вие им се кланяте и ги въздигате. Решено е вече. Или сте с нас и народа, или ще ви пратим при черните души. Веселин Плачков, Симеон Филипов, Ники Сотиров, Максим Генчев, Ивайло Аспарухов, Стоян Цветков, Горан Гънчев, Деляна Христова, Якуб Бахар, Петю Цеков. Във филма Дякон Левски.